Здравейте, приятели! Днес искам да отговоря в тази ранна сутрин. Искам да отговоря на един въпрос на Марина Савова. Още преди време беше попитала в коментар под едно видео. Как сам човек може да менажира целия си бизнес? И сега наскоро, всъщност преди 4 дни, пак ми е напомнила за този въпрос под друго видео. И реших да запиша отговор. Въпросът е малко странен, защото в интерес на истината, аз не виждам друга опция. Ако е твой бизнеса, поне в началото, няма друга опция, освен сам да го менажираш. И кофтето в това нещо е, че най-често започваш бизнес, свързан с дейност, която ти обичаш да правиш. Нещо, което обичаш да правиш. Било то хендмейд неща, било то да си фотограф или каквото и да е, ти обичаш да го правиш. И те хрумва, че можеш да започнеш бизнес, свързан с това нещо, което е много яко. Къде е проблема обаче? Проблема е, че да правиш едно нещо, да извършваш една дейност, от една страна е супер, но да бъдеш, да менажираш бизнес е коренно различна професия, която повечето хора подценяват супер, много. И аз не го правя това видео от гледна точка на някой, който е овладял всички тези процеси и е на някакво високо ниво. Не, аз наистина започнах с нещо, което ми харесва, което е фотографията, видеото и маркетинга, но на тази фаза аз менажирам бизнеса и в определен момент аз съм наясно, че трябва да има един менеджер на този бизнес. Човек, чиято задача да бъде да координира абсолютно всичко, да менажира всичките процеси, и аз да бъда отговорен само единствено за това, в което съм наистина най-добър. Защото няма как... Нали, измамата тук е, че си мислиш, примерно, аз започна един бизнес с това, което обичам да правя. Да, бе, аз много обичам да го правя, хората ми плащат, защо да ни направя фирма за това. После си кажеш, добре, защо да ни направя по-голяма фирма, защо да не израсне тази фирма, защо нямам служители в тази фирма, хора, които да работят с мен в тази фирма. Всичко това е страхотно до момента, в който си дадеш сметка, че вместо 90% от времето да правиш това, което обичаш и 10% да менажираш, става обратното. Става 90% менажиране на процесите и 10%, измислям си, или 20% правене на това, което реално е причината да започнеш този бизнес. И това е нормално. Сега, как да го правиш? За да правиш това нещо, последното нещо, от което имаш нужда, е да знаеш как да извършваш тази дейност, за която е бизнесът ти. Това няма нищо общо. Трябва да имаш няколко качества, които не са, могат да бъдат, но по принцип не са вродени. И първите неща, които ми хрумват, е да можеш да комуникираш добре с хората. Било то с клиенти, било то с хората, с които работиш. Да можеш да бъдеш ясен, когато говориш. Да можеш да разбираш хората, когато ти говорят, дори те да не са перфектно ясни. Когато има трудна ситуация, да можеш да изясниш, без това да стига до някакви стадии, които са нежелателни. И все повече, ако задълбаваме, си даваш сметка, че няма нищо общо с дейността. Странно е. Важни неща, хората с които работиш, да не се скарат помежду си. Нали, това е нещо, което по принцип не се замисляш, когато стартираш някакъв бизнес и си казваш, е това сега ще искам да направя така, че да израсне. Обаче нямаш друг избор, освен да го правиш сам и ти да бъдеш менеджера. Реално, когато създаваш едно ЕООД, ти, тъй като е еднолично дружество, хем еднолично, хем е дружество, ти ставаш съдружник със самия себе си и ти си управителя на фирмата. Съответно, ти изпълняваш това нещо, ти координираш хората, ти комуникираш с тях, с клиентите, менажираш всичко и в един момент си даваш сметка, че най-вероятно ще си кажеш, не, със сигурност ще си кажеш, абе аз затова ли го започнах този бизнес? Затова ли го започнах? За да съм цял ден на телефона, на имейла и в крайна сметка почти никаква част от времето аз не правя това, заради което го започнах. И това е нормално. Въпросът е, че това е необходимо в началото, особено ако както нас започваш с нулева инвестиция, това, което сме ние в момента, е постигнато само единствено с труд и с нулева първоначална инвестиция, ако ти е такъв случая, ами
определено е неизбежно ти да бъдеш всичко. Ти да имаш много шапки в този бизнес. Но е важно да си дадеш сметка в даден момент, че не можеш да бъдеш добър във всичко. И да, въпросът беше как да менажираш само бизнеса си. Просто обръщайки внимание на всичко, опитвайки се да бъдеш навсякъде, давайки всичко от себе си и научавайки се да балансираш. Защото като че ли навсякъде, всеки, който работи, всеки, който говори за предприемачество и за бизнес, ти казва как да даваш всичко от себе си, това, което не ти говорят е за баланс. При нас този уикенд си починах. Съботата си починах, но все пак си починах. Имам много уикенди, през които работим, не само аз, но най-вече аз в свободното си време, защото нямам свободно време. Но това е част от менажирането. Когато другите имат работно време или има моменти, в които трябва да работят, има други, в които си почиват. Но за теб това не важи. Трудно е да важи, ако искаш нещата да вървят. Обаче трябва да намериш някакъв баланс. Защото след само един месец такъв тип работа, ти просто ще крашнеш. Така че менажирането на един бизнес, на собствения ти бизнес, се състои в това ти да бъдеш човек за всичко, и ти да бъдеш този, който най-трудно крашва, ти да бъдеш този, който най-много вярва, в същото време да си човека, ти си човека, на който му се сипват всички проблеми. И трябва да ги разрешиш, защото няма кой друг да ги разреши. Ако искаш, може да се обадиш на майка си да се оплачеш, или на брат си, или на мъжа си, или на жена си, може да се оплачеш, но реално те да ти разрешат проблемите, няма как да стане. Пак трябва ти да ги разрешиш. И в същото време да имаш най-много вяра. Защото ти ако загубиш вяра, нали, как ще стане тая работа? Няма как да просъществува. Затова да менажираш сам бизнеса си е някакво... Абе, много странна дейност е. И хубав е въпросът. Работа е там, че не знам как да отговоря с няколко думи, но като цяло просто трябва да бъдеш изключително гъвкав човек, който е способен да поддържа в главата си фокус върху няколко коренно различни задачи. Аз в момента мога да започна да изброявам всичко, което трябва да свърша днес, и аз съм наясно, че няма да го свърша, защото невъзможно, но съм наясно какво трябва да свърша днес. Трябва да съм наясно как това, което е невъзможно да свърша днес, да го свърша утре, когато утре има други неща планирани, или да го делегирам на някой, как да стане това. В крайна сметка идва един момент, в който всеки си казва, затова ли го започнах това нещо? И в този момент трябва да се сетиш. Не си го започнал за това. Обаче това е нещо, без което е невъзможно да стигнеш до следващата стълбичка. Следващата стълбичка е да имаш правилните хора на разположение, които да вършат определени части от работата, както говорих във видеото за делегирането, между другото. Много интересно видео. Не защото на мен ми се струва интересно, на мен също ми се стори много скучно, обаче хората супер много харесаха. Трябва да намериш човек, към който да делегираш възможно най-много задачи, най-вече задачите, в които не си силен ти. И трябва да задържиш тези задачи, в които си наистина силен. Там е бизнеса. Да правиш ти само това, в което си силен, и всеки един от хората, които работят с теб, да правят само това, в което са наистина силни и което им харесва, което им доставя удоволствие, за да го правят добре. Има много книги, които определено бих препоръчал. Има много неща, за които бих ти казал, зарежи ги тия книги и просто започни да действаш. Но това не е едно от тях. Определено бих ти препоръчал да влезеш в която и да е книжарница, да разгледаш частта с бизнес книги, бизнес литература, и да си вземеш една, две, три различни книги на хора, които менажират много бизнеси, с практични съвети. Защото това нещо, ако ги прочетеш тези книги, ще стартираш с много понижен шанс да допускаш много типични грешки. Много типични грешки. Това не означава, че няма да ги пропускаш, да ги допускаш. Просто ще бъдат по-малко. Аз допускам много грешки. Но че няма как... В смисъл, разбираш ли, ако си мислиш, че трябва да бъдеш напълно готов и тогава да стартираш, това няма да стане.
Ако това, което те притеснява е как ще менажираш бизнеса си и чакаш да бъдеш готов или готова, за да започнеш, това няма да се случи. Това е като да чакаш, представиш, че си във връзка и да чакаш да бъдете готови, за да имате дете. Кога един човек се чувства готов да има дете? Какво означава това? Да се е купил апартамент или голяма къща, да има стабилна работа, двамата да имат стабилна работа, да имат хубави коли и какво ли още не, за да могат да си позволят дете. Хората, които достигнат до тая фаза, пък много често не си позволяват да има дете, защото си казват, ако дори едно дете, съвсем няма да можем да поддържаме всичкото това, цялата тази уж империя, която имаме, като всичко е на кредит, нали? Хора, не чакайте да бъдете готови. Започнете, обаче образовайте се доколкото можете. Но това трябва да бъде паралелно. Теорията и практиката трябва да вървят ръка за ръка. Аз съм изпадал в моменти, в които съм бил изцяло фокусиран върху теорията. За нищо не служи. Създава се едно такова чувство, все едно вършиш нещо вътре в съзнанието ти, обаче ти не вършиш нищо. А ако само практикуваш, но нямаш теорията, просто ще отиваш от камък на камък, от града на града. Което също не е добра идея. Най-доброто е паралелно да движиш теорията и практиката. Най-доброто място, което можеш да научиш за менажиране на бизнес, са книгите. Да, има YouTube канали. Да, аз се опитвам да направя YouTube канал, който да дава максимална стойност на вас, хората, които стартират или вече са стартирали някакъв бизнес и искат да бъдат все по-добри. Февруари месец започваме с нова серия видеа, интервюта с коренно различни един от друг бизнеси, които имат наистина интересна история. За да мога да ви донеса това съдържание, да мога да ви донеса тази информация. Но трябва теория. Просто това е едно от нещата, за които трябва теория. Трябва да познаваш примери за други бизнеси. И може би най-добрият съвет, който мога да дам на човек, който иска да менажира бизнес или на който му се налага да менажира бизнес, е да има в обкръжението си хора, които правят същото. Не съща дейност, а да менажират бизнеси, да имат собствени бизнеси, да са предприемачи. Защото това е нещо, което ти ако комуникираш с тези хора, те просто всеки ден ще хвърлят все повече и повече светлина върху вижданията ти и в същото време ти можеш да им отваряш очите за неща, за които те не са се сетили. Това са важни детайли. Колкото и да си мислиш, нали, че ти можеш само да черпиш информация от някой, примерно от мен. Представиш, че седиш и си приказваш с мен. Ти гледаш това видео и сега си мисля, че аз знам много неща. Да, аз знам много неща. Обаче, ако седнеш да си приказваме и ми разкажеш за това какво правиш ти, въпреки че ти можеш да си много назад като фаза от това, което аз правя, или много напред, но да речем си много назад, просто те уверявам, че аз мога да науча много неща от тебе. Така че трябва да намериш хората, които търсят тази симбиоза, които търсят това сглобяване на елементите на различни хора, различни предприемачи, които искат да си помагат. Защото тези хора могат да дадат практични съвети за менажиране на бизнеса. Човек, тези цени са прекалено ниски. Вдигни ги, защото след 2 месеца няма да бъдеш окей. Защото те са минали през това. И ти ще си кажеш, окей, този човек знае доста повече от мен. По-добре го послушам. Бум! Автоматично си си спестил много главоболия. Просто защото си имал някой до себе си. Това са съвети, които е така импровизирано ми идват на къла. Наистина е много важна тема. Не се чувствам експерт в това, в никакъв случай не съм. Бил съм част от много бизнеси, менажирал съм различни бизнеси, но има много хора, които са 10 пъти по-добри от мен. Или 100 пъти по-добри от мен. Просто тези хора ще ги намериш на кориците на книги, световно известни, които аз съм чел. Сега, в момента точно не искам да ти препоръчвам, но примерно The 100 Dollar Startup или 100, на български мисля, че се превежда 100 евро стартъп или 100 долара стартъп. Абе, потърси я в Google. Има я в българските книжарници преведена. Много добра книга за хора, които все още не са стартирали бизнес и чуят как да стартират бизнес и как да го движат. От към менажиране на пари, определено книгата на Робърт Киосаки, той е много, но Богат татко, беден татко е абсолютна класика за тези теми.
от към маркетинг, мога ти препоръчам The Purple Cow, Лилавата крава на Сет Годин, ако не се лъжа, да, на Сет Годин, Ryan Holiday, просто напиши Ryan Holiday в Google, ще излязат книгите му, разгледай тези книги или отиди в книжарницата, виж какво има на тези автори, прегледай описанието, не всяка книга е за теб, потърси това, което е за теб, седни и прочети. Особено The $100 Startup е книга, която аз ще направя едно специално ревю. Това е книга, която ще започнеш да я четеш и най-вероятно на 20-та страница ще спреш и ще имаш работа за седмици наред. След това ще се върнеш и прочетеш още 10 страници и ще имаш работа за още един месец. Много е добре направена тази книга и това може много яснота да ти донесе. В описанието на това видео ще сложа няколко линка към такива книги, за да им хвърлиш едно око. Ще потърся в някакви онлайн книжарници дали има каквото намеря от тези, които съм чел, ще ги сложа в това описание. Разгледай ги, отиди в книжарницата, прелисти ги, разгледай отвътре как са, какво съдържание имат. Виж книгите, които говорят на твоя език, така че ги разбираш и да са ти приятни, и прочети няколко. Това е всичко, което мога да ти кажа. Знам, че не е супер много, не е супер конкретно, обаче наистина се постарах да дам максимум от себе си. Просто не съм такъв експерт в това, но е необходимо да бъда, необходимо е да знам много неща, защото го правя така или иначе. Тези книги съм чел, прегледай ги, препоръчвам ти ги, хвърли едно око, задай ми въпрос за някой от тях, ако искаш, напиши ми коментар, ако си чел вече някоя от тези книги или на някой от тези автори. И така, задайте ми, ако искате, други въпроси, на които аз да отговоря, но имайте предвид, че през февруари започваме тази нова серия от видеа, които записваме в момента с различни предприемачи, различни бизнеси, брутално интересни истории, в които се фокусираме върху теми, за които не се приказва много в момента в онлайн пространството и вярвам, че ще ви бъдат интересни. Окей? До следващото видео.